Лъжа след лъжа, с ръбонка да връщам ти, да правя каквото и както реша. Да ги брой вашите раници, да събра всички мои сълзи, когато ми искате мене да си, и винаги някъде другаде си. И ще паля пак цигара от цигара, моята за всяка воля и загара. И ще пия пак не знам кое си вече, моето за всяка моя лоша вече. И какво като ми гледат и ми слъча, умори се от години да ги лъжа. За години да ги изгубили с тебе, тази вечер да ги върна ми е върнем столите. Ще паля пак цигара от цигара, моята за всяка твоя измеряна. И ще пия пак не знам кое си вече, моята за всяка моя лоша вече. И какво като ни гледат и ни случа, умори се от години да ги лъжа. За години да изгубени със себе, тази вечер да ми върна ми е време оставите. Браво! Харесвате Ивана? Искам да ви кажа, че и аз харесвам Ивана. Тя израсна пред мен от малка и такава порасна. Харесвам нейните песни, много са хубави, ходя и когато се съберем приятели, аз казвам, ние сме номер едно. На опозицията казвам, вие сте влак за нещастници. Тя ме питат, какво имаш предвид? Казвам, това не е ваша работа. Радвате се, гледам, но една песен аз не одобрявам на Ивана. Каква е тая песен? Да се напием, да се избием, клишета да разбием. Аз ви казвам, като полицай биш, тази работа не ми харесва. Малко оглавно ми идва така. Какво е това? Може да има някакво престъпление, да минават на червено, да псуват хората. Това не е възпитано. Не е по-европейски, не. Затова искам да ви кажа, всичко ще се оправи, трябва да станем европейци, но като германците, не като гърците. Защото гърците надути гайди, свири се лесно, но като омекне гайдата, какво става? Духаш. Духаш, това е. Но не искам да говоря повече, да не ме цитират, да кажат, че говоря глупости. Така и така България вече става известна, знаете, в Созопол. Нашите археолози откриха вампири и какво ли не. Едни мои приятели се обадиха, казваш, идваш в Благоевград. Елате и тук открихме вампир, пращам аз археолози. Обаче много красив. Да, бе, да. Русокос, синьок, такова око, много. Важното е обаче, че в този хубав ден, в тази хубава вечер, тук на дойде музиката, сме тук, за да ви поздравим и да ви кажем да бъдете живи и здрави, много щастливи и да ви кажем, че Ивана, ако я хванеме, ще отнесем като куцубиле домаче отнесе ръчете. Като бръмпър сламка ще отнесем. Като индианец копия отнасям, разбираш. Като цунами и японско крайбрежие ще отнесем. Като световна криза Гърция отнасям, разбираш. Така! Защото тя е толкова сладка и най-добрата, точно така, Ивана! Така! Точно така!